Сега, здравейте отново, мен само си запаля цигарата. Значи, към ще ви разправям случките една по една, понеже ми плаща сега за ефирно време, по-дълго трябва да бъде предаването, както и да няма значение. Та случка се случи, може би, втория месец след като се регнах в сайта. Така беше лятно време, естествено, аз тогава още бях горски на плажа. И някаква мама ме харесала там от сайта, виж ли, понеже бачкам горскито и спасител на плажите. И ме харесала на плажа и ми пише на лична. Видях на плажа, страшно си, имаш такова изящно тяло, значи имаш плочки на мускулите си, на корема си имаш плочки отпреде. Не се там разни глупости, както и да няма значение. И викам, аз не те познавам, искаш ли да се запознаем? И тя вика, хубаво, ще се запознаем. И се чукнахме една среща. И се оказа, че момата си има собствен терен, както е кафенци, водка, 2-3 имаме. И отидахме в тях. И правихме секс. Обаче луд секс. Значи тя отгоре, аз отдолу, аз отгоре, тя отдолу, настрани, назад, 69, 57. От цялата кама строя прочетахме с корицата барабар. И по време вече, нали, като направих аз 5-6 стека, там може и 7 да са били, не се спомням вече точно. И накрая, викаме, ще ви направим, нали, малко фетишизъм, нали, да вкараме в цялата история, понеже да стане пълноценна цялата връзка. И изтрахме се вълната на пода и се смесихме лайната и се намазахме и така и пак се любихме. Общо взето това е, другата история ще ви разправя, нали, следващия път, като се включим. Така. И общо взето, нали, надявам се да ви харесват моите истории. Сега, те са съвсем елементарни, не са, нали, като на някои хора така по... Все пак аз съм просто момче, нали, от село. Беден ми е речник, плюс и нямам кой знае какво образование. Имам само 3 висши и 2 основни образования и така. И до следващия път. Чао!